гости! Добре дошли на нашия юбилей по повод 135-та годишнина от основаването на Народно читалище Съединени 1879 година в село Бутово. Позволете ми да представя гостите, които уважиха нашия празник тук сред нас тази вечер. Инженер Емануил Манолов, кмет на община Павликени. Господин Владимир Владимиров, кмет на село Бутово. Господин Стефан Стефан, кмет на село Градище. Господин Георги Серафимов, общински съветник. Господин Харитон Харитонов, заместник кмет на община Павликени. Старшият експерт образование и култура, госпожица Мария Петкова от община Павликени. И разбира се, нашият голям приятел и човекът, който изгради културата и продължава да я гради в Павликени, господин Ганчо Александров. Както е приятел на неговото изпълнение за огромно. Историята на нашето читалище и родно място е дълга. Затова ние ще се опитаме да я преразкажем, като ви запознаем с кратка историческа справка, която подготви специално за нашия юбилей преподавателят по история и наш съгражданин господин Димитър Пенков, на който изказваме искрени благодарности. Да се знае как дохожда цар Султан Меджид
на Търновограда месец май на 21 дена и друго, като ходи крал Александър да посрещне царя Меджида, който посрещна, че се върна от Търново, че мина през Бутово, имаше сени 1846 лето, аз, Цоню Петров, написах това. Учил за поп в Преображенския манастир, Цаню Петров станал първи бутовски даскал. Ограмотявал млади и стари, отразявал световните събития в църковната книга за село. 135 години читалище Съединение село Бутово. 16 декември 1979 година. По случай 100 годишния юбилей на читалище Съединение, заместник-председателят на Държавния съвет на Народна република България Георги Джагаров връчва орден Свети Кирил и Методий първа степен на председателя на читалището Пенчо Дончев. Много български селища имат световни вековни културни традиции. Материалната култура на територията на село Бутово е хилядолетна. На двата хълма около селото Калвака и Чатала са открити неолитни селища от 5 век преди Христа. По-късно обитатели на района станали траките, племето пробизи, които водили непрестанни войни с много завоеватели. Най-продължителна била войната с древния Рим, изтощителна и неравна. Тя завършила с образуването на римската провинция Мизия от император Тиберий и романизирането на местното население. В началото на II век Бутово влиза в територията на античният град Никополис ад Иструм, основан през 102 година от император Марк Улпий Траян в чест на победата над даките. От това време са запазени останки от антични селища, вили, храмове и некрополи. На територията на Бутово възниква и голям керамичен център за производство на художествена и строителна керамика. Сражението при Адрианопол през 378 година слага край на римското могъщество по тези места. Селището станало жертва на готските нашествия. Животът прекъснал за няколко столетия, за да се появи отново през 12 век. Въпреки многото предположения, все още липсва категорично становище за името на селото. Първите писмени сведения са в османските регистри от 15 век. Село Бутронитше, 1479 година. 36 семейства. През 16 век, 1565 година, е отбелязано село Бутовча. През 17 век е разделено на две – Горно и Долно Бутово. През 18 век Бутово фигурира в архивите на католически мисионери, посещавали селото през 1721 година, 1754 година, 1778 година и 1782 година. Родолюбиви бутовчани запалили огнището на родното училище през 1837 година. Открили килийното училище в селото. През 1843 година започнали строеж на вкопаната в земята църква Свети Димитър. 1872 година до 1874 година построили и училището в църковния двор. С каква гордост един селянин от Бутово отбелязал дописка до вестник Славяни 1880 година. Етническото украшение на селото ни е новото ни високо училище, което е сградено на 3 ката. Първият запазен документ на читалище Успех село Бутово е от 17 януари 1879 година. Озаглавен обществен преговор за въвеждане обязателно учение в училище и обязателното ходене на черква в селото ни. Документ скрепен с подписите на грамотните, отпечатъците от пръстите на неграмотните и заверен от кмета Пенко Тончов. През 1885 година построили и сегашната църква. В
читалище Успех всеки празник след божествената служба се събирали мнозина от любознателните селяни, дето разговарят за обществени дела. Пишат от онова време. 1893 година в читалището посрещат и митрополит Климент Васил Друмев, изпратен от заточение в Ложенския манастир. Не случайно неговата пиеса е била играна многократно на бутовска сцена. 25 февруари 1894 година 32 души протоколирали своето участие в читалище Съединение с председател Христо Енев и секретар Евтим Пенков. От 25 октомври 1895 година е първият устав на читалището. Тогава поставени началото на читалищната библиотека. Книжовният фонд нараствал и в началото на 20 век е избран и първият библиотекар Пенко Димитров. Ентусиазирани самодейци създали и първият театрален колектив Петко Цонев, Евтим Важаров и Гаврило Колев. В него скоро се включила и Руска Кънчева, първото бутовско момиче самодейна актриса. В периода 1911 година 1914 построили и сграда за начално училище. Войните 1912-1918 година разстроили сериозно културният живот в селото. Дейността на читалището замряла. През 1925 година новоизбраното ръководство Атанас Атанасов, председател, и Кирил Русев, секретар, възобновили дейността на читалището. Създаден бил и нов театрален колектив. Първите участници били Цветан Страхилов, Стефан Попов, Кирил Бретенов, Марийка Серафимова и Тичка Златева. Театралните постановки изисквали и подходяща сцена. През 1926 до 1932 година е построена изградата на прогимназията с театрален салон. Посвещаването му е на 8 ноември 1932 година, Димитров ден. В годините на Втората световна война 1939-1945 година читалището с библиотекар Филимон Стефанов и читалищния радиоприемник Телефункен отново станали притегателен център за всички в селото. В театралната самодейност под ръководството на Тодор Кънчев се включили много средношколци: Иван Данаилов, Димитър Дончев, Никола Кафеджиев, Еленка Димитрова и Минко Цветанов. През 1945 година, след промените, пръв председател на читалището станал Марин Петров и започнал бързо обогатяване на книжовният фонд и материалната база. През 1956 година секретар-библиотекар е Никола Василев. В 60-те години започнал най-активният и плодотворен период на читалищната дейност. В читалището работят танцов състав, ръководител Христов, смесен хор Ангел Ангелов, детска музикална школа Ангел Ангелов, театрален колектив Никола Кънчев, народен хор, носител на престижни награди, медали и дипломи и група за автентичен фолклор с ръководител Филип Филипов. Разширила се и библиотечната дейност. 1977 година е открита и новата читалищна сграда. На читалищната сцена са гастролирали много професионални театри: Търново, Плевен, Ловеч, Габрово, Русе и София. Тя още помни гласовете на народните артисти Иван Кондов, Любомир Кабакчиев, Стефан Гецов, Петър Слабаков, Васил Попилиев. 16 декември 1979 година е честван и 100 годишният юбилей на читалището. Читалището много години е притегателен център на всички жители на селото. Новогодишни тържества, карнавали, годишнини, всички празници, възстановка на народни обичаи, обсъждане на книги, срещи с писатели, изложби,
стопански срещи, политическа дейност. Самодейният театрален колектив е известен не само в областта. Пред безкорисния труд на многобройните читалищни дейци, самодейните хористи, танцори, музиканти, артисти, помагачи, пред стремежите им за знание и амбицията им за съвършенство, поклон на днешните бутовски самодейци, честит юбилей за много години!